да е. А! Здравейте! Ето ни! Честит празник на всички българи! Честит празник на Таткали! На най-голямия човешки инстинкт на това да си свободен, да си независим. Пожелавам на всички да бъдете много свободни, много независими в мислите си, в душата си и в страната, в която живеете. И когато има празници, да ходите на български хуи места, защото България е невероятна. Видя ли какво хубаво място? Да, и понеже искам да си говорим малко повече, ще кажа днес, ще направим три, отново три. И аз тя не изневерявам на себе си, само че няма да има техническо време да го направим, защото има по-важни неща от това да показваме храна. Ето това са продуктите за първото нещо, което се казва такос. Защо не съм избрала българско ли? Напротив, тук всичко е българско. Имаме и тиквички, и домат, и чушка, и червен пипер, люд, кимионче, чесънче, орехчета, това. И тук се увива такос. Можете да покажете едно готово, докато си говорим с теб, аз ще ги направя. Добре, искаш ли да се действам? Следващото, което ще направим, е слънчев пастет. Хората не си мислят, че пастет става само от месо. Слънце, слънчогледа е един истински символ за нашата страна, знаете. Така е. Слънчевия пастет се прави отново от малко чесън. Това е целина. Целина беше, нали? Да. Чакай, че не съм забъркала. Какъв е такъв, че малко... Слънчогледа е изкиснат. Бил един час във вода. Добре. Орехчета. Това беше босилек. Сол и лимон. Да. Сол и лимон. Отново слагаме всичко в блендера. С кое започваме, Кали? Аз започвам с такоса. Добре. И накрая ще направим едни кокосови сладки. Ако тоя път се вмъкна в 5 минути... Ами, давай да всички да се включваме. Иво, чакай си изми ръцете. Айде. Може да ми метне някаква работа, Кали. Аз моите си ги мия да прекъсвам, защото видя с кой съм тука. Видях с... Къде ги изпрати децата? Ами, седат и гледат телевизия в момента в гримьорната. Прекрасни са малкият, който вече въобще не е малък. Сладки, да. Малко по-големия, който вече е много по-голям. И третия го няма изобщо. Да, ето слагаме. Гледаме винаги, когато правиме нещата. Послужих, не видях орехи. Орехи и половин тиквичка. Кимиона, той е доста силничък, така че да не прекалява. Една скилитка чесън. Добре. Стига толкова люто, за да може всички се насладят след това. Добре. Зехтинче. Стига толкова зехтинче. Малко сол. Малко сол, да. Правим по-малки порцики. Днеска знаеш какво друго е? Аз не знам дали сте го казали. Днеска е световен ден на слоновете. На носорозите? И на слоновете. И на слоновете? Да. Може да заведеш малкия в 12 часа, ще се къпе носорога Чико в зоологическата. Сериозно? Да. Представяш ли? Не искам. Ще си купя мотор с кош. Ето плънката е готова. Ето плънката е готова, аз почвам да слагам другите неща. Другите за слънчевия пастет. Така ли? За слънчевия пастет. Добре, накисна слънчевия. Между другото, това са рецепти на една мацка, която е рускиня. Забравих името, много ми е трудно с имената. Освен това, с нощи и аз празнувах, като всички останали. Обиколих цял студентски град. Какво ли не правих? С нощи ли? Питам. Ми не питай. Какво направи? Ми последно шпагат на една сцена на фолк-клуб. Сериозно ли? Ами да. Кали, можеш да правиш шпагат? Мога. Всичко мога да правя. Добре, няма. Сега не си загряла. Това е много гадно. Аз съм загряла, легнала съм си в 5, съм станала в 8 заради теб. Чакай, къде отиде сега с този такос? Няма ли да видим какво правите? А, ето. Той изчезва. Той е бързак. Да. Ти го пасирай и се увива в листа от айсберг. Може в модула, в айсберг, в зеле. А, между другото, ако хората... исках да кажа, че тия три рецепти са от една рускиня, която е излекувала цялото си... Майка е имала някакъв рак. Тя е имала някакви... Суровоядство лекува и множествена склероза включително. Аз знам, че има много успехи при щитовидната, проблеми с щитовидната жлъза, суровоядството. Точно така. За съжаление, това са все по-масови проблеми и при млади хора, и при мъже, и при жени. Така. Но мисълта ми е, че хората, ако искат да не завиват такоса, изглежда само символично е наречено тако заради формата и заради това. То трябва да се яде с вилица и нож при всички положения. Но хората могат да си опекат питки и отново да здравословни искат, и да си увият. Питки, а могат... Да. Ето, това предложение на Кали в някаква... Мъничко, нали, да не унищожаваме баш всички продукти. Между другото, отзива е доста интересен. Аз не очаквах, че хората толкова много ще се запалят по това, което предлагаме цялата седмица. Хората се интересуват от такива неща, Кали, според мен. Много съм щастлива. Много съм щастлива да го чуя. Вярвам, че това
ще доведе и до други по-добри неща, които да се случат в нашата дългосрочен план, да, наистина. Почне ли човек така да се храни, няма как да няма промени в организма. Те не могат да са... Ядох три дни и нищо не става. Не става така, разбира се. Ето сега моите вечерлига искат отвънка да си вземат нещо. Само да кажа... Викай ги да опитат. Не, не, те искат от машината, ама аз им казах, че ще се отровят. Аз съм на Украина. Слънчогледови семки, казахме, накиснати, целина, лимон сага, малко босиле. Отново. Малко сол, малко зехтин. Сложи ли тук или не? Тази панацея. Така. Добре. Сега ще сложа и зехтинче. Макар, че тук трябва да сме много обрани с зехтина, защото... От слънчогледовите семки. Слънчогледовите семки ще... Да. Някога... Това винаги... Да. Аз знаеш как правя, за да мога да прецена в капачката. Най-добре. След това махвам капачката и решавам това. Много ли ми е, малко ли ми е. Ето ни е готова ни следващата. Манджа. Виж, направила съм наистина много малко. Слънчевия пастет е нещо, което пак можете си намазите върху здравословна филийка хляб. Ей, чушките забрави. Чушките за пастета ли съм? Нищо да е отворено. Раз, лък, раз. Ага. Така? Май не се е разбило. Да. Само чакаме да ни върнат блендера, за да направим и сладките, които можем да ги покажем отново в готов вид, докато аз смесвам. Аз искам, обаче нищо не ми даваш днес да опитам. Това ще го взема за да го опитам. Да, защото това може да накапаш. Много ще хареса. Да. Отново минаваме, докато той блендира към направата на сладките. Първо... Това ми е много познато, Кали. Има ми някакъв, да, може би от кимиона, който може би е характерна подправка и като го има в нещо... Ето може да се напълна с него чушки. Накиснати. Да, хората, нали знаете, от нашото десо пълнахме чушки с сирене и ядем. Ето сега с слънчев пастет. Да. Тези рецепти са на тази руска маска, която е излекувала една камара народ плюс семейството си. Ето тук слагаме накиснати бадеми, вижте. И малко шарш става да хубаво да се ядем. От това нещо може да ядеш всичко. Ще ти кажа, защото хората викат, ама тук има много калории. Викам, да, да, ама тия калории ти дават енергия, не ти правят целулит. Разликата е много голяма от едното до другото. Знаеш ли, че понеже преди малко говорихме за английската кралица, в менюто на английската кралица отсъства паста, картофи и ориз. Ето. За какво си? Как може да си вземе всичко, което я необходимо? Там следвайте и пак не видя. Бадемите и кокоса. Нищо. Първо. Нищо. И не гледаме да стават на каша, а просто да се раздробат. За още по-изчекнатите, всичкото това може да се извършва в дървено хаванче и да се счупва. Нарязва, счупваш. И те са ни нищо готови. Няма да казвам. Ето. Ай, там сега ще сложиш форми. Ще да кажа смокини. Форми, да. Тия форми дават много сладост на всичко, което, нали? Ако няма форми... Тук си написано и други плодове. Сушени плодове. Да, сушени плодове. Кайсийка. Може ягода. Може сина ягода, слива. Боровинка може. Сушени... Всичко може. А може... Не, не спирай. А може както на сушени... разбиват да видят това, което ти си направил. Но то не трябва да е много разбито. Аз за това... В какво ги оваля? В нищо. С ръка. Така ли? Става доста гъс, смесен, направо се формира. Ето, да. Значи ние ги показваме готови. Не трябва ли още да се пасира? Не, не е необходимо. И ги слагаме ето тук. От самите плодове за харта. Чакай да опитам. Взимай. От сместа. Дай начинейка слънце. За кокосовите сладки. Не, Сашо. Наистина съм много приятна. Еми, да. Аз сега ще ги направя за своите гости, с които ще коментирате събитията от снощи, които аз не гледах и за съжаление не мога да се включа по никакъв начин. Еми, трябваше, ама бях на кръчма сега, какво направя. И аз съм човек. И правиш спагети. И аз съм човек и се напих. И правиш спагети. И се напих. Ми да, ма не съм карала кола. Браво! Аз много обичам да хората да виждат, че една известна личност прави всичко, което правят и те. Много ми е важно това хората да го знаят. С кой се напи? С Влади, ама той не пие. Еми, някой трябва да носи и пиещи. Ама не, той не пие по принцип. Нито пие, нито пуши. А защо се наложи да правиш шпагати? Хубаво, напи си. Просто така ти дойде отвътре. Така ми дойде на участие на моята колежка Емануела отидох. И някак си ми дойде така да се падна на шпагат.
Така че, ако си имаш следващи гости, можеш да ходиш. Ти... Имам, дай да те прегърна. Благодаря ти за, за седмицата и за всички полезни хубави рецепти, които направи. Важно е, че хората, наистина, кажи на хората, защото те си мислят, че някои от тях не разбират. Не, ти трябва да им кажеш. Това е твоето предаване. Че това се случва в реално време по 3 манджи се правят. За да, по 12. Но в реално време са няколко си мисли. Да. Не, не можете, виждат, че сме на живо. И виждат, че това не е съвсем скъпо. Да, няма как. Някой си мисля, че е назад. Викате, как сега си тук, па после не, всеки ден, как го записваме няколко часа това предание всеки ден? Кога? През нощта. Кали, благодаря ти. Оставам нещо интересно. Имаме само след маничко. Аз остана вижте... да ви гледам. Да, вижте какво още предстои в предаването. Старта на нова поредица «Как да сме успешни с помощта на астрологията». И коментар на последните събития в къщата на Big Brother с Маги Желязкова, Влади Въргала и Станислав Дочев.